Разсеяното момче. Приказка на Джани Рудари. Здравейте, деца! То бива да сте разсеяни, ама пък чак като това момче, струва ми се, не бива. Мамо, отивам да се разходя. Добре, Джовани, но внимавай като пресичаш улицата. Добре, мамо, довиждане, мамо, чао. Джованино весело излиза и в началото много внимава. От време на време спира и се пипа. Чао ли съм? Да. И сам се смее. Той е доволен, закъдето внимава, че заподскачва като връбче, но после се заплесва по витрините, колите, облаците. И разбира се, почват неприятностите. Един господин много учтиво го порицава. Колко си разсеян, виждаш ли, вече си загубил едната си китка. Вярно, колко съм разсеян. Почва да търси китката си, но намира вместо нея една консервена кутия. Дали наистина е празна, я да видим. А какво ли е имало вътре, преди да стане празна? Навярно, не е била празна още от началото. Джовани забравя, че търси китката си, после забравя и кутията, защото вижда куцо куче. И ето, за да настигне куцото куче, преди то да завие затъгала, изгубва цялата си ръка. Но дори не забелязва, продължава да тича. Една жена го вика. Джовани, Джовани, ръката ти! Къде ти? Той изобщо не чува. Ех, нищо, ще занеса на майка ти. Отива в къщата на Джовани. Госпожо, ето ръката на синчето ви. Ах, този разсеян син. Не знае вече какво да правя и какво да казвам. Е да, всички деца са такива. След време пристига друга добра жена. Госпожо, намерих това стъпало. Дали не е на Джовани? Да, разбира се, че е негово. Познавам го по пробитата обувка. Какъв разсеян син ми се падна. Не знае вече какво да правя и какво да казвам. Да, всички деца са такива. След малко пристига една старица, после чиракът на фурнаджията, после един трамвайджия, дори една пенсионерка, учителка и всичките носят по някоя парченце от Джовани. Крак, ухо, нос. Ама, може ли да има по-разсеяно момче от моето? Е, госпожо, всички деца са такива. Най-после пристига Джовани. Подскачайки на един крак, без уши, без ръце, но весел както винаги, весел като връбче, и майка му клати глава, стъкмява го и го целува. Нищо ли не липсва, мамо? Послушен ли бях, мамо? Да, Джовани, наистина беше много послушен. Весел ден, непослушници, и по-внимателно, нали?